Здравейте на всички, аз съм Пламен и днес ще играем една така по-стара игричка, Стани богат. На времето имаше едно такова предаване, то беше изключително интересно. Какво стана? Право почваме ли? Какво това? Добрите пункт възходящ ли числата? Тоест, трябва най-малко тук най-голямото или? Какво ще че възходящ ли? Е, добре, една девета, една пета, една трета, една втора. Как да ги маркираме? Какво стана? Що не са маркира? Една девета, една пета, една трета, една втора. Не, нещо не става, нещо не бежи, не мога натисна ли? То свърши времето аз да го натисна. Ето една двете, една пета, една трета, една втора. Аз всъщност така отговори, бе. То не би ги маркира дори. Как ти е ден? Това, успял съм се пак да направя. Добре, и аз се казваме Bugs Bunny, с такъв герой игре. Добре, а така да ви кажем все пак набързо, какво се разкажа играта, ако все пак, нали, вие не я знаете. Играта се състои от задаване на 15 въпроса, като има 4 възможности за отбора, ABCD. Като имаме и 3 жокера, 50 на 50, бъде се на приятел и помощ от публиката. Има, нали, така сумички, за които играем, като въпросите станат все по-трудни и по-трудни. Да, това е Ники Кънчев, между другото, нали, който, нали, водеше самото предаване по телевизията на времето. Да, дали сега, дали ще успеем да се справим? Как се наричат хората, които прогнозират времето? Синдици, сандвичи. Ти между другото първият път го прият като сандвичи. Соколи, синоптици. Абе, те всичките май са соколи, ама ще заложим на синоптици. Доста така лесен въпрос, като да бъде устроил. И печелим 50. Дали всъщност къде ще успеем да стигнем, тъй като въпросите на вратно татка ще станат доста по-сложни. Кога трябва да се яде по-сложно? Да проверим. Нова година. Бъдни вечер. Ами, залагаме на бъдни вечер. Директно, без много да го мислим. Ще се мъчим на по-трудните въпроси. Много верен отговор. 100 лева. Аз също сме обърна внимание какви са сумичките, но да се надявам, че си до края. Как се нарича създател на такова Формула 1? А, болит, мисля, че да. Полудок, куче. Бомбонче и бутон. Е, бутон няма да се нарича бутон. Ще казваме болит. Те всъщност сте до такъв въпрос, те така поне аз успявам да ги отговоря. Но най-вероятно сега на следващия, на по-следващия, ще почне да се запълваме, защото играта става все пак според опасната резовка, какво се почва в макарито. Какво? Според басната на Езоп, в какво се превръща магарето, ако се надени лъвска кожа? Това не го помня, драги зрители. Сега, ми изглежда трябва да използваме някои от джокерите. 50 на 50 в случая ще премахне две от възможностите. То пък е прекалено логично. Опасните на Езоп, значи това са... Няма да са много така специфични неща, така че отхвърлям предварително в хибрид. Дори може да се каже, че е в човек. Тоест, по възможности може пак си е магари и в лъв. Тук не съм сигурен на кой двете да отговоря, затова ще използвам 50 на 50 и да се надяваме, че тези два отговора, поне един от тях ще се махне. Да видим. Добре, очевидно нямахме късмет. Тези два отговора отново ги има. Добре, компютъра не ми харесва. Остава да се обадим на приятел или помощ от публиката. Предлагам да се обадим на приятел. Тъй като ако сбъркаме, все пак играта приключва. Обаждаме се на приятел, сигурно с верно отговор, пак си е магаре. Ми да, явно е логично, отговаряме пак си е магаре. Това, ако ни се вържа, беше четвъртия въпрос. На всеки 5 въпроса, от общите са 15, на всеки 5 въпроса има сигурна сума, под която по принцип не може да падне името. 250, 2500 и 100 000 лева беше на отговор, ако не се вържа. Колко души са присъствали на библейската тайна вечеря? Почна да става малко по-трудно. Ако не сължа са 12, не съм 100% сигурен, но предавам да рискуваме, тъй като няма да му стигне много нагоре, ако нямаме жокер. Затова залагам на 12. 13. Ами, драги зрители, първият ни опит завърши с 0 лева. Предавам да направим още една игричка. Както виждаме, играта е създадена 2002 година. Тя е наистина доста старичка. Но тези дни си разглеждах и на стари дискове. И попаднах на тази игра. Не съм играл наистина от изключително много време. Може би има едно 7, 8, 10 години на време. Каквото подредите стишто? Родна реч, майна сватка, що звучи навред край мен.
мен всъщност дали съм отговорил вярно, да не са го променили в последствие, не знам. Равна реч, добре тръгнахме. Майна сватка. Това звучи добре. Мисля, че Бъгс Бъни отново трябва да е на първо място. Също не знам героя защо не се казва Бъгс Бъни. Всички ти са отговорили вярно. Те са с едно някакви анимационни герои, така като гледам. Тарака, ето, не знам си кой. Така, отново. Ето, 250, 2500 и 100 000 лева. Надявам се този път да стигне поне до първата сума. Сигурно съм на 250 лева. Жокерите отново са 3. Този път май ще трябва да използваме жокерите по-нататък. И да се натянчва, въпросите няма стават прекалено трудни, защото... Как се нарича сериала, в който се разказва симпатично излизане, разбил се обгражда на семейство Танър. Ети, Елф, Юар, Алф. Ами това е Алф. Това беше едно сериалче на времето, което даваха. Беше изключително интересно за едно много симпатично извънземно. Едно кафяло. Много готино беше сериалчето. Жалко, че го спряха, но те както винаги спират, възможно, най-интересните неща. Така, какво монтират българите на радиаторите се започнат по-малки сметки за парно? Какво е това, бе? Прасета касички, драги зрители, искате ли да направим прасета касички? Компютърни мрежи. Много интересно как ще се маркират на радиаторите компютърни мрежи. Съм сигурен все пак какво биха могли да слагат българите на радиаторите си. Предполагам, че е топломери, но да видим. Правилен отбор. Беше макар малко така объркваш въпроса. Те ви следващи. Да вършият заглавието на американския филм Котка върху горещ огън. Мисля, че е покрив. Да, че съм го чувал. Може да е перваз. Не знам, не съм много сигурен. Тиган, не, тиган със сигурност не е, защото все пак котката няма да я пържим или печем нещо. И не, покрив. Определено беше покрив. Добре, стига на трети... Така, на третия въпрос отговорих, вярно. Много ми смеше Ники Кънчев така. Думите... Какво? Думите двойката остров... Море... се отнасят... Това е малко не го разбирам. Думите двойката остров море се отнасят така, както думите двойката. В савана, айсберг, ледоразбивач, океан, параход, оазис, пустиня. Добре, това е интересен въпрос, между другото. Всъщност ние трябва да съпоставим двете думички, остров и море. Ами добре, мога да тръгнем тогава оттам да разсъждаваме, изглежда малко, защото въпросът е малко и логичен. Ако остров, нали, имаме остров, около него има море. По тази логика, да видим кои от тези са директно мога да отхвърлям. Например, айсберг ледоразбивач малко не се връзва с двойката остров море. Затова айсберг ледоразбивач отпада. Океан параход. Ами не, толкова скоро е обратно. Защото около острова има море. Нали така? А в случая океан параход нещата са разменени в обратната посока. Ако беше параход океан, може би имаше логика, защото около параход, нали смисъл, около самото параход, че има, може да има океан, нали? Обаче около океана няма как да има параход. Оазис – пустиня. Това ми струва като най-логичен отбор. А лъв савана... Лъв савана също е логичен, от гледна точка, че... Нали, около лъва все пак има някаква савана, ако е, нали, там където се живее по принцип. Но мисля да сложа на оазис – пустиня, тъй като около оазиса твърде възможно да има пустиня. Затова залагам на отбор оазис пустиня. Дано да не сбъркаме. Добре, правилен отбор. Успяхме този път пак без да използваме жокерите. Та, на следващия въпрос и впечеваме... Той не гледа много страшно обаче, Ники Кънчев. В коя държава се намира на южната точка на континента Африка? Мали, тук е география. Кения, Ангола, Алжир, ЮАР. Аз дори не съм сигурен дали четирите държави се намират в Африка, драги зрители. Кения, Ангола, Алжир. Всъщност малко ме кара да отговоря отговор Д. ЮАР. Тъй като ЮАР мисля, че е Южноафриканска република. А те питат в коя държава се намира най-южната точка. Ако ЮАР е съкръщение от Южноафриканска република, защото те няма лойка да има друга държава на юг от нея на този континент. Това ми се заложи на Южноафриканска република. И
тъй като въпросът е сравнително от ранните, предполага се, че е по-лесен, дори по-логичен. Затова залагам отговора да и UR. Добре. Много добре, радвам се, че преди втората игра не се изложих колкото първата. И имаме сигурни 250 лева. Така. Тук започват, мисля, че малко по-трудни въпроси. По принципа преданието беше така, ще видим в играта дали така. Песента Феноменал. Не съм я чувал дори. Василис Карас, Бенка Бойс, Албан, Цукен. Честно казвам, оттук съм чувал единствено отговор C Албан, който, ако не се лъжа, е италианец, а феномено ми изглежда малко италианско. Но понеже не съм 100% сигурен, мисля да използвам някои от джокерите. 50 на 50 няма да ми даде много голяма възможност, тъй като които и два отговора останат, ако Албано е вътре, аз ще отговоря него. Тоест няма смисъл да го използвам. Мисля да използвам, понеже не съм сигурен дали публиката, която не знам по какъв начин се е направили всъщност, не съм сигурен как биха отговорили. Затова мисля да използвам жокър Бъди се на приятел. Ако беше в реалния живот, бих се обадил на някой, който много се занимава така с музика, слуша различни стилове, различни изпълнители от различни държави. Но, понеже няма как се обадим на реален човек, тъй като това е все пак някаква игра, която е програмирана ли по този начин да бъде, избирам да се обадим на приятел. И със сигурност той ни каже верни отговор е Василис Карас, който със сигурност така ще забъркам. Определено не съм го чувал. И не знам дали, но все пак ако ни забравя, трябва да пусна песната Феномено след това да я чуем. Правилно отговор, много благодаря на човека, на когото се обадих всъщност. Да не сияща. Деловия финансов център на Лондон. Уха! Това стават изключително трудни въпроси. Соло. Уестминстър. Сити. Нотингхил. Абсолютно никаква представа няма. Не знам, дори Сохо не съм го и чувал. Нямам представа какво е това. Може би е някой град вътре в държавата в Великобритания. Уестминстър. Уестминстър. Значи ако прочетах Уестминстър. Уестминстър, това също не съм го чувал. Айде Сити, ясно от Манчестър Сити примерно, но какво общо има за Лондон? Нотинг Хил. Малко му навежда мисълта, че би могло да е Нотинг Хил, но предлагам да използваме жокер помощ от публиката. Този жокер ще ни покаже как всъщност биха отговорили публиката, нали? То невероятно предварително е програмирано, нали? Но ще ни покаже в проценти какъв е делът на всеки от тях, който отговаря, на кой отговор един вид те биха отговорили. Да, да видим. Ето ги отговорите А, Б, С, Д и сега ще ни покаже едни стълбчета. Те отговарят Сити. Най-много 32% и по 26% от другите. Ами добре отговаряне Сити. Най-много хора са отговорили него. Значи би трябвало той да е. Предполагам, че е най-логичен тогава. Определено няма да сложа Сити. Ще я сложа си Notting Hill. Както де, стигнахме до 1000 лева. Ами, мисля, че нямаме много голям шанс да стигнем до върха. Почна да стана много сложно. Кой език е бил официален в Румъния до 1848 година. Така. Турския, българския, гръцкия или влашкия. Честно казвам, нямам много голяма идея. Предполагам, че е влашкия. Не виждам много смисъл и логика изобщо как примерно може да бъде гръцки или... Айде, турския долу горе. Българския не мисля, а? Не, залагам на влашките. Мислях да използвам жокер, но няма, ще ме обърка още повече. Добре, българския. Определено щях да кажа, че се колебая между българския и влашкия. Но бях изключил гръцки и турски, но викам, ако дам 50 на 50, ще останат точно тези два отгоре и пак ще се чудя. Мислех да запазя жокера за следващата игра. Как ли де? Искате ли да направим още една игришка последна първа, да пробваме да видим до къде ще успеем да стигнем. Този път, ако не сложа, бяхме стигнали до 1000 лева, но понеже не беше сигурна сума, паднахме на 250. Добре. Допълнете стихът произведен на Уилям Шекспир. Да бъдеш или да не бъдеш. Или? В това е въпросът.
to be or not to be. That is the question. Не знам дали има изобщо някой, който не го е чувал от това, този израз. От великия Уилям Шекспир. Да видим, в това е въпрос. За 3,87. Мисля, че справяме доста добре. Декстър без лабораторията си. Не знам, драги зрители, дали успяхте да видите кой беше втория играч. Декстър без лабораторията си. Не знам, на времето ги имаше тези детски предавания. Не знам дали ви сте гледали. Оставите, ако искате в коментарите, кое е, примерно, така, кое е любимо детско, обичате да гледате така за желание. Или няколко, ако са дори няма значение. А, тук попълнах на въпрос, който се повтаря. Той, ако не съм же преди малко, пак се беше показал. Как се нарича сера, който се разказва с епитични зонзием, тук е Алф. А, само че Алф предния път биеш тук, разменим се и местата. Добре, отговаряме Алф. Това е много интересно, дори не знаех, че въпросите се повтарят. Добре. Това е добре, също колко повече се повтарят, толкова по-добре ден, но не вярвам да се падне в този път. Какво? Какво не би обляква Бриджит Бардо? Кое това е? Изкуствена кожа пром. Аз не мога разбира въпроса. Какво не е бил бляква? Бриджит Бардо. Изкуствена кожа, панталон, облекло на Армани, пълто от норки. Бриджит Бардо, предполагам, че някой е известна жена, дали може би актриса нещо, не знам. Облекло на Армани със сигурност бил бляква. Все пак, тя би трябвало да, нали, все пак, нали, като всяка жена би трябвало да изглежда, нали, така елегантно. Да, особено пък ако е известна, няма начин да не е на Армани. Пълто от норки, също защо не? Тъй като тя най-вероятно така обича да се обича екстравагантно. Затова мисля да заложим изкуствена кожа. Не съм сигурен за панталон. Много странен отговор панталон. Защото все пак наистина има момичета и жени, които не обичат да носят панталон. Както и дънки. Затова не съм много сигурен. Айде да кажем, че това е игра, която е измислена 2002 година. Изкуствена кожа. Пълто от норки дори не мога да повярвам. Но защо ни хванах логиката? Добре, айде да изиграем още една игра. Стига, че не искам да приключваме с така, с сумата, която сме изкарали от това. Айде да изкараме една последна игричка. Да се налапим, да се надяваме, така че стане по-добре този път. Подете заглавието на филма. Еми, предполагам, че да обичаш на инат. Да обичаш на инат. Добре, че са някакви по-мънички, в смисъл думички, а не примерно някакво супер голямо заглавие на филм. Нали, да има няколко думи, докато ги подредим. Но както е, това все пак е някакво сравнително лесно. Да бяха такива и въпросите. Така, да обичаш на една тясно. Ти давай по-нататък, господин Кънчев, защото така ми се иска да продължим. Няма, който има Владин и Або, дуйте. Пумбайте му. Откъс ще се обърна внимание дали има Том и Джери. Том и Джери е моето любимо детско, като на със желание, изключително така голямо желание да гледах и... Защо не се услужва така, сложили са бък с бъни? Макар ще знае, че също е много симпатично. Така, както и да е. Какво е това? Чакат го, викат го, а като дойде всички се крият. Що е то? Та няма гатанка ли? Ти с политика ми изглежда много добре. Значи чакат го, нали? Да дойде. Викат го да дойде, ако дойде всички се крият. То между другото политика ми изглежда най-смислено от който път, не знам. Та да видим. Ами, то най-вратно е дъжда, все пак. Чакат го, нали, да завали. Викат го малко... Малко пресилено викане, но... Като всички се крият, все пак заради... Нали, това да не ги намокри. Конец със сигурност, не, радиосигнала, няма логика да го викаме. Политика все пак е прекалено смешно, за да е възможен отговор. Все пак е някаква ката. Говарям на дъжда. Аз обичам да разсъждавам между другото по такива въпроси, но нещата, които не се знаят, като някакви исторически данни, както беше преди малко за Румъния, много сложно. С какво покрита най-голямата част от повърхността на земното кълбо? Азбест, пръст, вода, вулкани. Ами, предполагам, че е вода, тъй като по-голямата част от
все пак от земята е някакви океани, да вече. Са големите четирите океана и предполагам, че трябва да е вода. Може би едно 70-80% от територията на земята е вода. Добре. За сега се представяме много добре. Този път дори мисля, ако не съм 100% сигурен да използвам и джокери, да му стигне поне до 250. Кой играе по традиция хоро за здраве в деня преди цветница? Какво? Чумарите? Караконджулите? Коледарите? Или лазърките? Това е интересен въпрос. Чумарите и караконджулите не съм го чувал дори. Особено пък караконджулите. Какво трябва да е това? Коледарите? Не. Какво общо има цветница с коледарите? Предполагам, че е лазърките. Затова залагам на отговорите лазърките. Така. Добре. Стигнем до 150 лет. Видим къде ще стигнем изобщо, драги зрители. Шофьор? А, не, стигаме. Математика ли почнахме? Шофьор увеличил скоростта си от 60 на 75 км в час. Колко процента увеличил скоростта си? Не, това не може да бъде. Това на живо никой не биха задали такъв въпрос. Добре, шофьор увеличил скоростта си, каква? Как ще сега ще го изчислим? Скоростта си от 60 на 75 км в час, колко процента? Ами добре, значи увеличението е 15 км в час. Тоест, дали от 60 на 75 става 15 км в час, това означава, че колко процента е едва ли не от 60 15, тоест 25%. Отговор C, 25%. Надявам се да не съм разбъркал. Прекалено лесно ми се стори задачката. Все пак не очакваме висша математика, макар че няма се очуя да се сложи и нещо такова на въпросите нагоре за 100 000, 50 000 и така нататък. А, ето още един въпрос, който се повторя. Тук беше UR, нали? Да, добре. Интересно как се го направят и че се повторят. Аз го знаех предварително, ще ще взима да изиграя примерно едно 10 игри. И след това да заснимам клипчето. Нижди, но така няма да бъде често. То сега по-интересно ще е нагоре да се повтарят въпросите. Добре, колко живота има котката? 1-9. Колко живота има котката според народното поверение? Сега ако го няма 9, може и да падна. Добре, отговор е 9. Добре, айде тук знаем, че е верен отговор, не се притеснявам толкова много. Така, стигаме до 500 лева. Добре, мисля, че добре се движим за сега, да не казвам голяма дума все пак, за да не се урочасам сам си аз. Която е думи, коя от следните думи е изписана неправилно? Изкуствено, бездънно, финно, конструктивно. Така. Директно изключвам отговора и отговор да. Изкуствено и конструктивно. Конструктивно, да. Ако не се лъжа, се пишат така. Не съм 100% сигурен обаче за бездънно и финно. Проверката, ако не се лъжа, се правеше с бездънен и то всъщност фин, то не е финен. Фин. Значи съответно би трябвало думата, която да е изписана неправилно, т.е. грешно, и отговорце е финно. Не трябва да се пише с едно на. Не съм 100% сигурен обаче. Бездънно. Все пак ми звучи по-добре бездънно, отколкото финно. Финно някакси, финно ми изглежда по-добре с едно на. Добре, отговарям отговорце, а пък ако е грешно, грешно, това е. Искам ми се, ако е вярно, да запазим жокерите за по-нататък. Но... Ами, драги зрители, 1000 лева. Предния път мисля, че до тук стигна. Ники Кънче пак почна да ме гледа така нахъсано. Почна да става странно. През кой век? Е нари... А не, всъщност, кой? Чакайте, аз какво чета. Кой през 19 век е наричан от турците Сараскер? Честно казвам, Сараскер не съм го чул. Пленникът, министърът на войната, ремникът и селянинът. Нямам абсолютно никаква идея. Най-лошото обаче е, че не мога и да отхвърля някой отговор.
нещо ме насочва към редникът. Но не съм сигурен, нямам никаква логика. Така че, понеже може да е и министър на войната, това е много, много усъм. Мисля да използвам жокерите. Сега. Този, за обади се на приятел, изглежда може би най-логичен. Използваме него. Министърът на войната, да. И ето, можеше да сбъркам. Защото аз може би ще кажа редника. Добре, ами той или тя, на който сме се обадили, казва министърът на войната. Отварям министърът на войната. Надявам се да не е излъгал, но все пак най-вероятно човека, на който сме се обадили, го знае това. Той най-вероятно да се занимава с история и е запознат. Ники Кънче почва да гледа чак така интересно. Какво? Злокарт се играе спортния бридж. Аре бе. Нямам представа. Злокарт се играе спортния бридж. Защо? Каква разгата между бридж и спортен бридж? Ха. 24, 36, 40, 52. Не съм сигурен, драги зрители, дали има разлика между спортен бридж и бридж белот. И то всъщност това е бридж, а белот е това, което, нали, може би най-разпространената игра в България. На карти, разбира се. С колко карти се играе спортен бридж? Ами, мисля, че би трябвало да се играе с двойките. Няма лойка да не се играе с двойки, тройки и така нататък. Мисля да отговоря отговор D52. Не съм 100% сигурен, пак казвам. Защото спортен бридж може да означава нещо друго. Това да е някакъв друг вид игра. Или т.е. някаква разновидност по-скоро на бридж. Не съм сигурен. Но, използвайки жокер в случая 50 на 50, например, той ще елиминира един от отговорите. Нали, смисъл това. Но ако остане 52, аз пак ще натисна на него. Нали, малко, като се разсъждава, нали, по лойка, така ще стане. Затова мисля директно отгоре отговор D52. Ако не е вярно, приключваме играта и вземе 250 лева. Разбира се, всичко е в играта, но важното е, че сме се забавляли. Да видим, отговор D52. Добре, 2000 лева. Ами, имаме още един въпрос. Докато стигнем следващата сигурна сума. От колко души е легендарната рок група Aerosmith? Мисля, че е петима. Мисля, че е петима, но не съм никак сигурен. Или четирима. Не знам. Не съм сигурен, не искам да гадая. Затова ще ползваме жокер. Петима. И аз така си мисля, но понеже не съм 100% сигурен, използвах жокера. Добре, както и да е. Отговарям отговор C. Петим. Да се надяваме, че публиката, или поне дано да е нагласено, така да не лъжи публиката. Макар че аз ще отговоря отговор C. Петим. Добре, стигнахме до следващата сигурна сума. 2500 лева. Дори не повярвах, честно казвам, че мога стигна тук като цяло, така че първите някои път се провалих. Едсон Парантес до Насименто. Не, тук ма се сипахте вече. Пеле, Вава, Гаринча и Марадона. Значи аз съм от тук чул само Пеле и Марадона. Значи не се имам за изключително голям разбирач на футбол. Допада ми да гледам футбол, особено нали, българското първенство. Но Едсон Арантес до Насименто нямам никаква представа кой от тях се казва. И понеже може да е Ваба и Гаринча, защото това също са най-вероятно хора. Пеле или Маратона, определено 50 на 50 и да се надяваме, че все пак убит, нали, компютър ще бъде благословен и ще елиминира такава отговорите, че да може да ми дори все пак един вид музата да го измисля, колкото отговори ще е верен. Та, дарим. Добре, естествено, че ми дадеш Пеле и Марадона. Добре. Ами, то по принцип беше ясно, че така ще стане. Предположи се, нали, просто.
Макар че се едно, че компютъра ми знае аз как ще разсъждавам, за да елиминира точно тези два отбора. Как че иде? Е, Пеле и Марадона. И добре, мисля, че няма смисъл да разсъждавам, но залагам на отбор, де Марадона. Без особена логика, защо избирам него вместо Пеле. Да се надяваме. Аре бе. Добре. Верен отговор беше я, драги зрители, но ето, сумата от 2500 лева. Ами, беше ми много приятно да изиграем тази игричка. Ако и вие сте се забавлявали, не забравяйте да натиснете бутона лайк и също така да се абонирате, ако все още не сте го направили, да получавате, нали, възможно най-ново нашите видеа и когато играем разни игри, влогове, когато правим и така нататък. Както казах, беше ми много приятно, ще се видим отново в следващото клипче. Чао и приятен ден или приятна вечер, в зависимост от времето, когато гледате.